mamă, din ce? Dubresa. Dubresa. Dobardelecu. Ce dubresa în comi? Mi-a slat loșa de ei. A dobardelsinea. Ce cu gadodi? Cu e? Săftumile. A, neamă-go, neamă-go, oște e rano, treaba da počakaš malku. Tajne. Mhm. Хубаво тема, аз как мисля, че не се мога самичка. Какво не ще може самичка? Че да го карам. Ти ще си много хубаво да го подкараш. И аз седни малко на стола да почакаш, докато дойде, реко. Да седнеш малко да почакаш. Да седнеш, викам, на стола. Не съм гладна. Ох, не те питам, гладна ли се ми ти? Викам да седнеш, че ми омръзна със занимавам с тебе по цял ден. Видя ли тука снимката във вестника? Снимката, реко, видя ли във вестника? Прочетал го. Прочела си ти. Той не е излязал още. Снимката, снимката, реко! Видя ли я във вестника? Чакай, че не мога ти улуча фокуса. Видя ли си я снимката? Той не е ли тука фотография? А, фотография е? Ти стоите снимка. Ами то снимка фотография си е същото. Бай Йовчо, реко, бай Йовчо, видя ли го? Стои ли Йовчо? Ами що ли я? Ще ли го направят министър? Що, ще го направят? Тай не. Ами че Жовка пък що вика, че ще ли да го направят? Ами ще го направят я? Пък аз и рекох предичам. Да. Пък тя ми вика, почакай са царската дума да излезе Балгитки. Ще излезе. Пък аз и думам прилича му. Пък тя ми вика, почакай са царската дума да излезе Балгитки. Излезе. Прилича му, са царската дума да излезе. Прилича му, са царската дума да излезе. А да носа чуеш, че да спреш. Да. Са царската дума да излезе. Излезе. Да. Но той момче, кой е? Мой приятел, редактор на вестник, пише статии по вестниците. Ти разбрал, е? А. На кой работа? Разбрава се ти. Статии пише по вестниците. Приличам. Приличам я? Приличам във всеки случай да се пази. От какво да се пази? От какво да се пази? От кой да се пази? Е, какво е, нали викаш да се пази? От какво да се пази? Ама не дей ми вика като на глуха, не? Енчо? Да. Автомобиля този ли? Няма го още, нали ти казвам, че е рано, трябва да почакаш малко. Тай ли? Да. Ам че що ми е дошъл да варя, да го изтървя? Хайде, вари къси ме ракия, хайде, хайде. Ей, тая всеки ден.